Здравейте, приятели! Сега ще играем на Агарио. Ей! Цъквам на Агарио. И аз се казвам Румен. Агарио е като Слинтрио, обаче на Слинтрио са червицата, пък на Агарио са... Изядохме. Изядохме! А пък на Слинтрио са такива. Тук са кръгчета. Нападнаха. Тук са кръгчета, пък там са някакви червейчета. Някакви такива. Голи май. Това не е хубаво да се случва. Не знам, едно кученце или вълк ли, какво е това? Така. И за които не знаят, аз съм на стари страници, но вече не ги използвам. Снимам игри. Такива по-забавни неща, гоним цялата елфа. Много е смешно, защото като те гонят, ти няма как да им избяга все едно. Но тук и така ядеш и ставаш по-голям. Мама! И това беше клипа. До виждане! До нови срещи! Чао! Чакайте.